Здравейте! Намираме се на моста на Август, който свързва старата част на Дрезден с новата част на града. Казвам се Юлия Добрева и вече 4 години живея и работя в Дрезден, Германия. Освен това, уча дистанционно специалността на Варненския свободен университет, дигитален маркетинг и веб дизайн. Ако вие сте креативни, търсите нови предизвикателства или просто искате да превърнете хобито си в професия, то вашето място е Варненския свободен университет. Ще се радвам да се видим онлайн, а защо не на живо? До скоро!